Той им трябва малко време. Чакайте малко, ляпко спорение. Чакайте. Тя много лека, поле по-напомпана има. Дай ще играем едно по време, знаеш, едно зважда. Слаб е интернет. Те са много лекичките. След малко спорение. Здравейте, приятели! Започва прякото излъчване в YouTube на мача между ФК и Атак Бучино и ФК Щурче при набор 2016 година. И специални поздрави за мрънкащата зад мене публика. Искам пасова лъчка, искам да взимаш. Искам малко Началото на мача е дадено. Заре, връщай, Лъчи. Заре, връщай назад. Жоро, връщай. Пашорка. Сам играеш. Добре. Браво. И сега всички стоиме и го гледаме, нали? Жоро, изпълнявай. Диана, отвори страдата. Не бързай, търсете топката. Кой му я иска? Дай, Лъчезаре. Лъчезаре, би. Връщаш веднага назад. Веднага газ. Трунов отстъпи. Лъчи гони. Бягай! Пас на Дени от другата страна. Цачев играй. Пас! Удар, Ники. Добре, Ники. Стой там, Цачев. Стой там. Ники, ела ти по-напред. Янчо, по-напред. Ники, по-напред. Ники към център. Номер 3. Давай, Дени, ти си. Взе, Ники. Дай, Део. Жоро сам. Дени, дай напред, Дени. Пас, Жоро, бързо. Нищо. Давай, Ники връщай. Свърши тая, давай я. Десно. Браво. Янчо, тръгвай напред, Дени. Ти си, Иляна, играй. Ники напред. Учи виждане кръво. Бързи. Пас, ти. Първи с нея. Пас, играй. Зе. Цачев, зе. Цачев, бутай напред. Оранжево. Денка, бягай напред. Пас на Дени. Давай. Дени, пас на Дени. Стой там, Дени. Дебнеш. Ники в центъра. Ники зе. Пас на Илянчо. Дай, Жоро. Дай, Янчо. Тръгвай, удар газ. Зе, Удар. Добре, Део. Жоро. Вадия не учи. Учи влез. Аре, по-бързо да е. И накрая дай на техните. Дай, Лъчи, Заре. Сам. Дай сам. Суър. Вадия. Браво, Лъчи. Дай. Заре, остра. Влизай, Диане. Дай моя. Айде, Дио. Изчакай, Диане, влез пред вратаря. Чакай, Лъчезаре, влез пред вратаря, Диане. Бояно, влез пред вратаря, бе. Учи на Крумов влез, бе. Судар. Браво, Лъчи. Браво, гол! Браво, бе. Айде пак. Браво. За малко, много за малко беше. Браво, Лъчезаре. Лъчи, ти си моята момче. Жоро, искам когато е в топката в дело да тръгваш. Лъчи, тръгвай с нея, бе! Тръгвай я, Вадия, бе! Вадия, бе! Връщай Крумов. Марти! Добре. Ники вляво. Давай, Цачев, зе.
Нищо, стой срещу топката. Ники, върни. Ники, върни. Ники. Номер 3. Денка, Денка. Цачев, върни срещу топката, стой. Ники, върни за тя. Дай, Жоро. Дай, Жоро, сам играеш. Ей, Жоро, тръгвай по крилото сам. Тръгвай! Тръгвай, бе! Ей, Жорка, играй сам и да я сбъркаш, няма проблем. Връщай назад, връщай. Назад, Жоре. Назад, Жорка. Назад. Браво, Лъчка. Дай, Диане. Добре, Крум, Сендо. Сендо. Връщай, Лъчи. Лъчи назад. Браво, Крум. Дай, Део. Део, сам. Дека, малко повече движение, нали? Биеш, Диане, Лъчи, затвори го дясно. Биеш, Диане. Добре. Крув, гол, Жоро, човека. Крув ти. Пазия. Браво, е машина. Давай, Диане, пазия. Сърви се, Давай, ти си Дени се! Дени се! Бъди от друга страна, Жоро, Део, бързо! Свърши, тръгвай се, тръгвай да ти играй се! Жоро, влез вътре, бе! Бъдия! Вратар! Жорка? Айде, Жоре. Диане, бий! Ники! Добре. Тръгни Цачев напред, дай му напред на Цачев. Браво, тръгвай! Газ! Браво, дай, тръгвай! Жоро, тръгни, бе! Жоро, тръгни, бе! Айде, Жорка, бе! Айде, Жоре. Добре. Жорка! Ела в защита! Жоро! Крумов, отиди да играеш ляв нападател. Жоро, ела отзад защита. Пас! Може да си я подадете. Подайте си я, Део. Можеш и да тръгнеш. Добре, Лъчка, нищо. Така, Крумов играе от ляво, Жорка. Искам отзад на сигурно. Чуден. Диане, тръгвай! Тръгвай с топката, бе! Браво, Лъчи назад. Браво, Крумов, сам е Крумов. Добре. Део сам! Крумов сам! Удар! Браво, машина! Така, Лъчезария вали. Жорка, всичко наред ли? Кажи ми я примерно. Добре. Жорка, всичко наред, нали? Перфекти. Кой отзад, Жоре? Жорка, върни отзад. Жорка, играш отзад защита. Лъчка, въди я вътре силно. Да се оправи. Жорка, върни малко, човек. Въди я вътре. Добре, Диане. Жорка, връщай. Играеш отляво. Жорка иска на центъра да не те прехвърля. Жоро, връщай назад. Жоро назад. Жорко, искам 3-4 метра да си по-назад по-натане. Лъчи, тръгвай. Ени, връщай! Ени! Тръгни с тея, бе, не те пия, бе. Лъчи, тръгвай. Добре, чув, изпълня. Дио, влез средата, бе. Тръгвай с тея, бе. Тръгвай да ти играй се, бе. Газ! Жоре, ела на центъра, Жорко. Жоро, ела на центъра. Получи дясно. Това е моето момче, страхотен. Крумов, ляво, бе! Това е Жоро. Дай, Лъчка. Браво, пази. Браво, Лъчи, страхотен. Лъчка, по-добре се опитай да запази с купка да я участва. Ама, Дени, стой от другата страна. Ако има центриране да я вкараш. Цачев към вратата напред. Крумов играе ляво, поява ще напред. Дай му на Цачев. Браво, Жоре, страхотен. Ники, защо я дигаш от земята? Кой я изби? Аз признай. Няма значение, играй.
Играй оранжево. Давай, бий. Пас! Дай. Дай назад! Айде, диагонал! Дай, Диане, парен. Крум, ляво е! Мина! Играй, Цачев! Жоро, пазия! Играй! Денка, корнер! Центрирай вътре, Дени! Назад, Цачев, назад! Айде, Ники! Ники! Не оставай Дени да влиза в твоята зона. Айде, Яне, тук. Его, Цачев! Денка, влез! Зе. Ти си Дени! Дени, гониш! Дени, гониш! Боянов, изпълняй! Остави я! Отиде пред вратаря. Браво, Кров! Дел, отидеш ли? Ти си ми отидеш вратата, чули ме? Изпълняй! Браво! Лъчка, пази я! Яне, спри да се връщаш, Крум, върни си ти отзад, Боянов, изчезна напред. Върни Крум, човек отзад. Не убиеш. Махай. Браво, Жоро. Зея, Денка! Зея, Дени! Няма страница. Пас на те! Пас на другия! Пас! Добре. Крум, затвори го човека там. Горка, страхотен. Браво. Ево, Илянчо! Айде, центрирай! Сам играш. Добре, ставай горе. Денка! Ставай горе. Дай малко по-добре! Яне. Цачев, тръгни Яне, напред! ето тук на Влизай сам, влизай! Дени, влизай сам! Лучи човека гърба. Пас! Гърба. Но! Браво, Жоро. Дени, ти си! Лучи биеш. Дай му на малко! Трябва да пода. Ел, ти гледаш мача, близо. Центрирай, Дени! Центрирай! Айде, Ники, удар! Браво, Жоро. Добре, браво! Тръгни навътре! Айде, пас на Дени! Остави я наша! Играй. Биеш. Крум, ляво. Айде, гол! Айде! Добре, аут. Малки е спрямо. Добре. Така, Крумов, играеш ляво. Ляво! Учи дясно. Браво, дай Дел, сам си. Сам играеш. Удар! Айде! Дел, страхотен. Крумов, човека гърба. Сам, газ. Боянов, изпълняй. Боянов. Абе, каква града? Крумов, остани на линията. Крумов, остани на жълтата линия. И гледай с лице към вратаря. Това е, така стоиш. Браво! Първи гол за Бучино, голмайстър Деян Боянов. Пас! Дени, тръгвай! Добре, нищо, Дени! Добре, играй! Добре. Цачев, стой там! Най-спокойното пазене беше на света. Дени, върни се назад! Взехме я! Айде, Ники, Зея! Айде, Ники! Какво кажеш, Николче? Фал! Е, Чакай, фала за нас! не Янчо го бие! изписваш. Фал! Нямаше ли фал за нас? Нямаше ли фал за нас там? Назад, Ники! Назад! Давай, Зея! Давай! изтрепаха треньорите тук. Дени! Треньор да си опасна работа. Браво, Крумов! Ники, нищо не играме! Тръгвай!
Тръгвай! Сега, Цачев. Дай му, Дени. Добре, не бърнеш, Жоро. Сам Дени, атакуй го. Ники Зея. Дурка, там топка хапе. Взехме я. Стига си ляво на шпагати, бе, човек. Айде, давай. Ники, влизай вътре. Влизай, тръгвай. Ти остава преса. Тръгни напред, бе, Цачев. Стане. Жоро, айде, бе. Денка, помагай. Удар! Ники, влизай! Ники! Леле. Махай. Айде, Дени. Удар! Дай ни, Махния прозвуча като най-доброто решение. Гол! Айде, гол! Ай! Нищо! Дали! Дело! Диане, перфектен! Браво, Лъчезаре! Би го! Спри и центрирай! Айде, центрирай! Взе, изправи. Браво! Дело, пази се! Избегате на ете. Ти си, Дени! Ето го Илянчо за тебе! Дай Пас! го! Не бързай! Лъчезаре, къде играш? И гол за Стурче. Резултатът е равен. Журка, стъпи, бе, влези от тебе. Изоставаш, Ники! Айде, гол! Браво, Диане! Елате при мен. И край на първо полувреме. Резултатът е равен. Извършва се смяна на вратите. Ти, Жоро, пази, Жоро. Помага на Марсия. Това е идеята. Боби, наше... Ево Илянчо, давай. Денка, тръгвай. Начало на второ полувреме. Давай, Демиров, напред. Връщай, бе, Крумов! Къде си, Крумов? Тая беше утъч вече. Аз имам да си подкрепям. Демиров, по-напред. Давай, ти си Китко, Зея. Пак сти. Това беше съдия! Изрета го крака. Изрета го крака. Жорко. Ти нощ ли спречи това? Няма го да. Ритнаха се. Пръстите. Жорко?
Жорко. Жорко. Ела за една секунда. Има фал. Ика, Демире пред топката. Пламене, гледай. Боби, пред топката застани. Точно така. Гледай. Пламене, по-назаде. Топката е много лека, не ядите много силно. Пламене. Ясно ти, че е лека, бе! Никола играш на Джуро, забери към Никола. Върни се да я вземеш. Дай му я. Айде, диагонал. Тръгвай напред, Мите. Добре. Дай, Демире. Айде, гол! Че, и аз правилни смениха вратите, аз викам, айде, гол. Мите, играме, аз сам. Заре! Демире пред ръка. Човека там. Добре. Срещи го, подлиза. Аут. И си Митко. Илянчо Зея. Добре. Айде, Митко! Смяна, Митко, излизай. Илянчо, мини отзад. Срещай го! Денка! О, браво, Лъчи! Денка, закъсня, вкараха ни гол, трябваше да стремиш. Пас! Не бързай! Не бързай! Николчо си. Жорка ти. Браво, Марти! Няма се притесняваш! Чакай, бе, Лъгов. Лъгов беше от Марти. Лъгов от Марти. Айде, Крум! Айде, Крум! Айде, Крум, тръгни! Зея Илянчо! Сачев! Николче, по-спокойно искам да играеш. Чули, да? Айде, дотегвай, я гледай какво разстояние иска. Тръгвай напред! Дай напред! Давай напред! Айде, Лъчи. Илянчо, давай към теча! Сачев, връщай се! Айде, Крум! Боби, излизам. Учо, напред, учо. Тръгни с него, бе. Тръгни, казвате, да тръгнеш лека е топката, бе. Ема ти му казваш да тръгне този ритъм. Тръгвай, Денка! Дай дълго към Дени! Дай към Дени! Айде, Дени, сам дай напред! Айде, Никол! Давай, Дени! Бягай! Браво. Лъфтета. Браво, Николче! Сачев! Жорка ти. Браво. Дай му на Дени от другата страна! Дай му! Преодолей! Дени! Удар! Давай, играй! Давай, Янчо, играй, Янчо! Денка, дай на Янчо за тебе! Дай му! Ето го Цачев тук, не бързай! Ето го! Тръгвай напред сега! Жорка, би! Жорка, влизай в него! Марти! Айде, тръгвай!
Ай, Жорка, не? Назад, Янчо, Янчо, Дай напред, тръгвай. тръгвай! Пламене! Ти си Дени, ето го тук Цачев. Дени! Давай я насам! Седно! Дени гониш! Браво, момиче! Газ напред, газ! Сам играш, сам играш! Браво, Ти си тръгвай, Цачев! Тръгвай! Срещай Жоро! Жоро, срещай! Бах, ти срещай. Само да среща, не искам нищо друго. Марти, дълга напред към Крулов. Дълга! Силно, бе! Напред силно, бе! Жоро, било, бе! Сега браво! Какво браво, той не го срещна. Яне! Круби! Сам! Газ сам навътре, още! Сега, Дени! Браво, Играй, еко Цачев! Тръгвай! Напред, Ивайло! Жорка, срещай го, бий го! Айде, Жоре! Влизай, Дени! Ивайло, ти си! Айде, Ивчо! Пасия! Сега, Ивайло! Ти си, Дени! Играй, ето! Никол, бий го! Тръгвай напред! Жоро, дай! Айде, дай! Жоро, бий го! Сам, Крулов, сам! Никол напред! Дай, Крулов, газ! Газ, бе, да спираш! Дай! Излизай, Ковале, излизай! Пак! Гол! Браво! Дай, море, бе! Дай! Ивайло! Смяна, излизай! Заре, дясно! Учи! Дясно човека! Отивай дясно! Това е, така стоиш! Назад, пас! Излизай да биеш! Дай му на Янчо! Стой сега! Тръгвай! Ръка! Давай, пас, дай му! Айде, удар! Давай, играй! Сега, Денка! Жоро не знае къде. Още че стъкливо, разбираш. Поне да влезне, бе, човек. Лъчка! Лъчка! Дълга напред! Давай я! Крулов, тръгвай! Газ! Добре, Никол, гледай топката! Браво, Никол, сама! Денка, гониш! Настрани! Тръгвай, Ляна, тръгвай! Бий, Жоро! Айде, Вайло! Браво, Жоро! Браво, бе, Жоре, бе! Сам! Браво, бе! Сам! Газ! Жорка, газ! Браво, бе! Дай! Удар! Браво! Ало! Владей топката и я подай на страни и бягай към вратата. Крулов, студен! Това е! Дай, Дени, да няма удар! Би, бе! Дай, Янчо! Жорка! Цачев! Браво, бе, Жоре! Браво! Сам добре. Бий го! Само учи! Бий, Жорка! Ай! На Никол! Добре. Учи, заре, бий! Браво, Лъч! Лъчка, отивай дясно! Жоро, отивай ляво! Жорката се едно Дай на Никол! Никол, тръгвай! Пас напред! Дай, Крулов, газ! Крулов, тръгвай! Лъчи, заре, пас напред! Какви инфарктни паса да се раздават пред вратата. Лъчи, ти чуваш, че трябва да подадеш паза! Никол, отиди да искаш горе, отиди! Никол, отзад! Те са с 5 човека. Да, ама детето седи на терен. Учи, не бързай. Дай на Никол. Зад Ники, зад Илянчо. Никол от друг. Тръгвай с нея, тръгвай вече. Зе. Айде, Цаче, бутай напред с глава. Бутай. Пас. Зе, Денка. Пас настрани. Ти си, тръгвай, Дени. Дени, Жоро, тръгвай. срещай. Сам Крулов, сам я взимаш. Без фал. Жорка, ти! Леле! Мартине! Хвали топките там, бе, момченце! Марти, инфаркт ще изокара. Чакай, не бързай! Дай на Никол! Никол, тръгни с топката! Пас напред! Пламене, ти си! Той отпред, бе!
Жоре, сам си! Пас! Браво! Какъв пас? Мале. Жорка, сега отиде да си я вземе, Жоро! Би! Дени, би корна, Дени! Дени, бързаш с удара! Да. Да, 3 по 15. Леле, добре, че са плътно. Кои съдия, смяна? Крумов, върни се отзад. Крумов, върни се отзад. Никола, ела при мене. Ела при мене, Никола. Лъчезаре отзад, човек. Отзад никой не ги пази, бе. Леле. Еба, карамбол. Не, ти ще изгереш пръстите, бе, момченце. Майко. Дело пас към Крумов. Крумов играеш отзад. Жоро, ела отляво криво. Пас. Тръгвай с нея. Заболяме, че ловто удари. Пас. Дело сам играеш. Денка! Надолу и удар. Денка! Надолу и удар. Тази топка е лека. Жорка, ти къде тръгнал? Браво, Как си пробай ти, я. Дени? Пробай я. Гол. Добре, Дейка. Янчо, щом мина зад гърба, ти трябва да излезнеш. Давай напред, Цачев. Цачев тръгна, давай! Зад към вратата. Ти си, айде от другата страна. Пас, веднага! Жоро, пас. Браво. Дай, Крумов. Янчо, срещаш! Яне, да няма удар! Ей, Цачев! Оставаш в центъра и не помагаш защита. Ох, заболяме, че ловто е Макс. Ей, Ники! Няма право да я бие, да. Дай! Цачев! Ники срещу топката, Остави я, върни назад. Ако избъркаш тук, кой ще вземе там? Ники срещу топката, Цачев стой тук. Чакай, не бъде. Ники да не минава, гледай. Гледай, Денка внимавай. Газ. Давай, Ники гониш. Айде, Део. Айде, Крумов. Оранжево. Ако си я видел, дигни ръка. Няма проблем. Връщай Янчо! назад. Лъчи назад. Ритни я бързо напред. Ритни я. Жорко назад. Сам ти Део. Пас на Дени. Лъчи, дай. Лъчезаре, бий. Дай му напред, Денка. Добре, Дай му е. Пас! Дени, Давай, Део. давай, бе. Браво. Дай сам. Добре. Журка. Денка. Изпълнявай, Жоре. Журка, изпълнявай. Крумов, ела бързо. Пас на Крумов, бързо. Добре, бомба. Добре, ама ти я чакаш, бе, приятелче. Отиди да си я получиш. Изпълнявай, Крумов, изпълнявай. Бързо, Дел, тръгвай. Дай на Дел, Деляне, тръгни. Свърши. Тръгни с топката, бе. Добре. Яно, кори стрелята, ела, Деляне. Назад. Ела, бе, къде беше? Биеш удар, бе. Имаш тъжме. Не бързай, тръгвай с нея. Ники, срещу него. Бягай сега. Дай напред, Ники, дай напред. Чакай. Жорка, ти. Пас. Айде, Зея. Добре, ставай. Лъчка, бързо, тръгвай с нея. Диана търси я. Пас, браво, още. Играй. Вадия. Ти си, Браво, Дело. Бързо, Вадия. Крумов, тръгвай. Назад, Илянчо. Тръгвай, бе. Вадия. Туа. Да няма удар, Ники. Айде, Крумов. Денка, играй, Денка. Дело, чакай. Крумов, по земя, изчакай. Лъчезаре, ела назад. Чакай. Дени, стой там. Тръгни, Дело. Дени. Играй. Добре, Илянчо. Цачев, нищо не играем, пропускаме възможности. Цачев, отзад няма никой, влез там между белите. Цачев! Влез там между белите, ще му я върне и ще я бие, да. Ники, изпусна го, Ники! 16-та минута е по принцип. Давай, Ники, тръгвай напред, тръгвай! Пас на Цачев, пас! Айде, Ники. 16-та минута е, не знам. Айде, давай. Айде, още едно по време, елате по време. Край на трето по време. Ще играе по-добре от теб.
Да, 3-2 е за вас. Водите. Така че не се отпуска. Няма. Вие от вчера не сте. Знам, да. Мен ме питаш. Ей, Жоро, Дани! Давай, трудно. Ялате! Не Жоро да се. Жорка? Жожи? Не. Вярвам, че да си близки, ама чакам. Това е с тяхната топка, бе, защо с нашата? Дайте. Нали искате с вашата? Няма проблем. Да, по-лека е. Да. Все пак децата са малки. Давай. Диане! Малки са децата. Пас. Пас е по-добре. Давай, Ивчо, гониш. Начало на трето полувреме. Давай, Валю, към топката. Ел сам. Пробвай я, момче. Пробвай я, бе. Добре, супер, нищо. Сега излез отпред, Диане. Излез отпред. Айде. Учи, ела дясно. Никола на гърба на детето. На гърба. Айде, бе, с тебе я дава. Сприя. Тръгвай, Илянчо, преодолявай напред. Давай, тръгвай. Влез навътре и удар. Айде, удар. Браво, дай. Диане, сви му нагоре. Браво, бе. Браво. Защо спред това дете? Би, бе. Защото това дете го ритнало, дева и затова спре. Аз ти казвам защо спре. Абе, Ивайло! Остави му да я вземе. Защо я риташ пъче? Ти го преминай пред, защо? Нико, при него! Валю! Лес навътре! Валю! Не бе, Не утре! Тръбва! Лучи тръгвай! Пас! Дел пас! Валю към него! Валю, Зея! Браво, Валю! Добре, Крумов ти си! Дел тръгни! Дай му! Тръгвай! Диане, тръгни, бе! Давай, Вайло! Зея! Обърни на Крумов отдолу! Дай му на Крумов отдолу! Тръгвай, Крумов! Крумов вече там. Добре, застане страната, ще я рита. Връщай! Стане, връщай, бе! Пас! Айде, караш го! Добре, браво! Напред, бе, Ивайло! Къде ти казах? По-напред! Давай, ти си! Айде, сприя, удар! браво, Лучи. Смяна, Ивайло, излизай! Давайте, Мирев, по-напред! Наша ли е? Айде, Витко, пак спиш, давай напред! Центрирай я, давай, Валю! Удар, Боби, удар! Ти си Илянчо, дай му, Илянчо, връщай! Мира, Зея! Браво, Лучка! Да, оплаши се и край. Крумов вляво! Никол, къде бе? Абе, Никол! Дай, шут! Да спира! Центрирай! Играй! Ти си, Демира! Илянчо, върни се! Центрирай, бе, Валю!
Пас Лучи Заре. Илянчо, върни се! Илянчо! Завършвай! Браво, Део! Завършвай! Айде, Део! Браво, Део! Илянчо! Тръгвай напред, Демира! Даваш сега, давай, Валю! Цачев става. Готов ли си да получиш? Не го гледай! Ео, 17 номер, гледай го него. Гол, изчезва назад! Ели, гол! Айде си, бе! Удар! Пас, Илянчо! Пас! Айде, Илянчо! Удар, Иляна! Удар! Браво, Илянчо! Нямаше какво да направи Марко, не виждаш. Даде, вашия пип. Ай, заминай, аплао! Демире, срещу топката! Боби, връщай се! Боби, те бият център! Върни се! Нашата половина, бе, Боби! Пас на Кру! Боби, да! Сега сам! Браво, бе! Дай, би, бе! Дай! Бързо! Заре, би! Браво! Още назад Лучи! Дай! Браво! Браво! Диане, оне на това Лучи! Заре, назад, дясно! Крумов назад! Още назад, Лучи! Още назад, Лучи! Дай, Лянчо! Дай му на Цачев! Цачев! Влиза Марко, Боби! Марти! Иляна, изкарай му настрани. Заре, ладя! Смотра ми стоп! Давай, Демирев, ти си! Пас! Взе, Минко! Ти си! Крумов изпълнява бързо! Дел търсия! Тръгвай с нея! Пас оттръгни! Тръгвай, бе! Дай му е! Браво, Део! Айде! Лъчо, дясно си, Лъчо! Айде, Лянчо! Взе! Преодоляй! Давай, Иляне! Удар! Браво! Браво, Лянчо! 4 равен. Смяна, Демирев, излизай! Цачев, ни отпред на палата. Диане! Дени 10! 5 минути и 40 секунди са минали. Има 10 минути, Жоро пас. Браво, момче. Баба. Дай Дел. Добре, Крумов сам Ей, ти си. Сам. Ти си, Добре, Минко. сам Дел, браво. Свали я долу. Лъчо, дясно, Лъчо! Браво. Крумов изпълняй. Лъчезаре, ела дясно, бе. Да, 4 на 4. Дай на Дел. Дел влез. Лучи на дясно, бе. Удар. Айде, Лучи. Айде. Ела, спокойно. Цачев срещу топката! Играй! Остави я срещу топката, Цачев! Назад, Денка! Бети тебе не се заболя. Зад, Иляне! Зад! Цачев срещу топката! Ела! Взе Дени! Ти си, Иляне! Тръгвай! Дай Крумов сам. Сам. Играй. Браво, бе. Тръгвай. Добре, пази я. Скоро изпълняй. Крумов, остави му я. Гледай! Дени там, срещу топката! Дени! Иляне, внимавай! Лучи, тръгвай. Иляне, Лучи, подсигурявай ми! тръгвай. Давай, Цан! Дени! Играй! Яне, заминай напред да вкараш. Иляне от тази страна! Пас на Илян! Лучи, ела дясно. Пас на Илян! Удар! Ево, това. Янчо, вътре ще ни хвани, тя ще забие, ще влезе. Играй! Влез към центъра. Цачев, по-напред. Иляне, влез към центъра. Иляне! Да, стой така между двамата. Дени, назад! Между двамата, бе. Цачев, ти си. Дай, Яне, мина. Удар, Илян! Яне, не спираш, бе. Дай му на Цачев. Браво, Батър. Браво, Жоро. Митко, ти си. Наша! Пас. Играй! Иляне, ти си. Добре, бе. Пас! Пас. Браво. Пас. Браво, бе. Браво, бе. Тръгвай, Цачев! Дай му на малки! Удар! Цачев! Браво. Илянчо, ти си.
По-назад, тръпни малко. По-назад. Вика най-накрая един Цачев! фаул. Абе, Митко, давай нататък, бе, човек. Миляне, Денка, отдясно мини, отдясно. Виж, Милянчо, завърти се. Ела насам, няма със сила. Само препърди леко стената. Леко. Браво, Марти! Браво на вратаря. Ите, давай по-напред. Сачев, отиди към него. Давай, центрирай. Глава, дай му! Айде, Цачев, задна ножица! Чисто! Ти си! Абе, Цачев, задна ножица! А? Дени! 9 минути са минали, значи 6 минути. Там, гледай ги двамата. Яне към центъра, да. Давай! Митко! Илян тръгна! Дай му на Илян! Митко, ти си прещай! Давай! Пас! Още 5 минути. Дай, Диане, пи, има 2 минути, Диане, пи, 5. Добре. Още е оранжево и връщай назад. Ела лъчи назад. Диан Боянов, я играй ляво. Отивай ляво. И без това не се бориш стената. Отивай ляво. Браво. Кров играш ще трябва да падал. Газ. Браво, Кров. Газ. Само я настъпи я. Браво, бе. Удар! Браво, Лъчи. Тео Боянов, играеш ляво. Кров играеш централен напад. Чуле ме. Лъчезар ела дясно. Дай, пас напред. Дай Кров. Дай Кров. Сам. Дай Лъчи, да не подава. Добре, Лъчи, ти. Бързо. Тео, отивай ляво, Лъчи. Абе, аз ще я подавам. Жорка, изпълнявай. Бързо. Един топката те връща. Кров, остани отпред да вкараш гол. Махай, Жоро. Дай, Цачев! Заедай ни! Дел ти! Пас! Дел ти! Лучи пас напред! Пас напред, силно! Кров, тръгвай! Добре, бързо! Ей, Кров, трябва да вкараш гол, чуле ме! Днеска един път не се пребори. Тръгвай, те! Пас напред! Добре, нищо! Диане, остани там ляво, Диане! Да не я подават! Кров, напред! Боянов там ляво! Бяло е, това е, за оранжево е! Остави ме! Давай, мина, Цачев! Стой, Шери! Илянчо, ти си тръгвай направо! Влизай направо! Влизай! Пас на Цачев между двама! Дай му назад, Мит! Връщай! Ти остави грай! Тръгвай напред! Диане, играй! Бързо! Тръгвай, Тео! Стай! Връщай назад! Дълга! Денка! Лъчи, ето ти човек. Цачев! Отиди към Дъчев! Дени, тръгни над стопката! Дени, тръгни, Дени! Пас! Браво, Лъчи. Айде, да тупна и го. Добре, аут! Тео, дай му аут! Дай аут! Вратаря ще си признае! Лучи ела дясно! Не го би! Кров би! Лучи ела дясно! Дай на Илянчо! Дай му! Другия бе, човек! Удар, Денка! Заха! Дени! Заха! Дени! Към далеч! Заха! Дени! Дари! Далечния! Цачев там! Цачев! Дай Кров сам!
сам. Удар, бе, Цачев! Жорка, не се върти, го би! Дени! Излизай! Малко ден! Цачев заспа! Ти си! Спри! Тръгни напред! Пас на Цачев! Пас! Оранжево. Да, айде центрирай! Спри и удар! Айде, Цачев! Яне, према да си една топка, ще ти вкара гол. Браво, Ники! Добре, отсъвира Жоро, дай Жоро, съмняй го. Дай го. Стой пред този. Играй, Цачев! Дай го. Добре, тръгвай навътре! Айде удар! Дай му на Илянчо! Браво! Пас! Жоро, би го! Бързай! Леле идва към тебе, ти я даваш на Цачев и Цачев от 2 метра я вкарва. Не бързай! Сприя! Оставате двама на един. Дай го субията. Дай долу напред, дай на дело, бе. Абе, Дай му на Илянчо! Дай на Илянчо с вътрешен! браво, че! Тел дай сам! Айде, бе! Дай Дел, стият си спадала! 20 секунди. Пас! Грув сам! Оранжево! Връщай назад! Грув! Оранжево е тъча, бе! Връщай назад! Дай! Сам си! Диво! Жорко, но! Добре, давай! 15 минути и 11 секунди. Сам. Яне, ти! Браво, Лъчи! Махче, Лъчи! Ти, Жоро, махче! Дай, Лъчи, газ! Дай, Дел! Айде, Крум! Газ! Дай, Крум! Дай! Добре, Лъчи, дай, изпълняй бързо! Крум, остави Лъчи, дай го! Чакай, Лъчи, пробиха ми да си тире! Влез вътре, бе, Крум! Жорка е 16-та минута. 16-та минута е. Абе, Лъчка, проби да си тире! И край.